И както обещах в предното видео, сега ще ви обясня малко по-подробно за гривничката от светъл цитрин и кристалчета Сваровски. Цитринът е камък на финансовото благополучие и изобилие, използва се страшно много от векове. Хората го харесват не само заради цвета му и заради свойствата му, а в комбинация с златни маниста и кристалчета Сваровски стои изключително нежно. Ето това по средата, което блести, е кристалче Сваровски с две малки златни маниста, а на няколко места има ето тези малките кристалчета Сваровски и едно златно манистинце, в което скриваме възелчето. А за тези от вас, които за първи път попадате на мое клипче, аз се казвам Руми и изработвам бижута от естествени камъни вече повече от 2 години. Всяко нещо, което изработя, преди да го изпратя към вас, аз го пречиствам и го зареждам енергийно, за да може да бъде максимално полезно за вас. Всяка гривна, обица или коле преминават през специален ритуал и идват напълно пречистени и готови да ги носите. Но това, което искам да ви кажа, е изключително важно. Аз ви изпращам книжка как да се грижите за бижутата си, но е много важно да не давате на чужди хора да ви ги пипат. Ако случайно някой ви го докосне бижуто, най-добре да го пречистите сами с начините, които съм описала в книжката. И да, моите бижута наистина не са за всеки, те са за ценители, за хора, които вярват в духовното и че естественият камък е живо същество, което приема енергията, която му е дадена и с която ние се лекуваме. А ако имате някакви въпроси, може да ми ги оставите като лично съобщение или като коментар, ще отговоря на всеки един от вас по-отделно, просто имайте малко търпение.